Здравейте! Името ми е Филип 26. Какво е това? Трия някакви глупости. Тук трябва да си изчиста тела. Това е таблет, бате. Таблета. Аре по-бързо, бе! Добре. Flash Game Booster. Това е нещо не много хубаво. Не хубаво приложението, може да ви бъгне компа или таба. Днес каквам Puppet Soccer. Puppet. Давай. Това е моя малък брат, Александър Терски. Вой, друг Филип казва, че съм ти голям брат. Защото ти си глупак. Шегувам се, ти си най-години всички времена. Аз ти сме най-готините почуват всички времена. Ето. Това? Това. Да, аз ги хаквах преди. Това е Марадона. Чарли и Алан. Добре. Това е всъщност, не знаех, че съм я хакнал. Ами... Няма друго, какво да ви кажа. Това е. Довиждане и дано. Не! Head Soccer чакне да хакваме. Не надмина тутата игра. Когато не мислех да хаквах. Но после реших да я хакна. Аркад. Много хубаво. Вас какво ще 76 000 get more point. много малко. Уху! Това е супер пачер, както виждате. Да, защото гейм няма такива хакв. Ето така се хакнахме. Subway и останалите сме си ги хакнали, с която я съм снимал. Довиждане, ще се видим някой друг път на някоя друга игра, която решим да хакнем. Goodbye. Да хапваме.